Тук налях, малях. Всеки Би то све. Би да кънци това. Кой ще кажеш? Стерео. Ти са Аз съм репентансе. Хексам. Стън съм, хексам. Воли, те по мен ще бият. Тъпи са. Не са тъпи. Да го фили. То се умри, бе. Констае. То с баба ли? А, не. Пич. Объркал си рейса, пич. Гей, Объркал си рейса, пич. Объркала игра. Даем. Късна. Купре, бе. Майко. Да го духа. Тъй. Значи в прота насякъде. То се пусна дефо, ще рекли ли си да фуфу? Сериозно ли е? Виж го. Ай, дай го напълним от там. Чакай, пусна. Бах ти тъпото. Бах ти луба. Пладина ливна. Спет само като видя си. И той е влизал, е. Уф, брат. Полика се. Кажи му когато там 15. Остават 15. Може. Не ти лъжиш. Ох, ме боли ушите, брат, бах ти тъпите слушалки. Дай го натоварим то сега. То се лесно дори да. Ти само не свет, да, бе. Да, айде. Да, но аз не го оцелих. Ти пък го фърляш, Thunderstorm не те бърка. Долу бе, човек. Не бих му... Дай си ка. Стока. Не, то много. Или Си мисля, че прави. Или дори да няма тринкет, човек. Оле, боже. Кой ранг сме? 1864. Представя, че бяхме 20 и кой ранг, брат. Спомняш си? Да. Едно време. Сега се превърнахме в новия, които смъкат номера. Да, чухай, брат, че се нямаме. Ние не смъкваме номера. Просто сме 29 от 3. Знаеш, нямаш хилстони, няма да ти дам. Ко? Нямаш хилстони, няма да ти дам. Аре бе, си бах нова, човек. Ако загубим... Забравяй, давай ще загубим. Да, ще загубим. Ще загубим, човек, какво ще правим сега? Тя е малко я, брат, много се разне ти като се изсилиш, брат. Аре, какво да интересува, виж, че са нова, бе? Майко, го дойда. Ако става други. Глей, Сторм. Сега скажи, то става да взема ти двамата, брат. Ще ме взема тия, коя. Фиарнах. Фиерна, туди. Ако си ще пъсме тях, си ти е нов едно с тях. И после ако сме пак с тях, аз съм едно в едно срещу. Ай. Бай тъпото тогава. Тази фюрия сказка нема кефи. Ако се смейте, те е страшно. На тя си имаш. Кой кажеш?
Да си имаш. Що? Тя знам. Ти докато се бъфвам ли си имаш, я? Да е. Тъп ли си? Тя знам. Кога аз нямам, брат. Тези клипове няма се качват и се е ясно. О, брат, искаме нов 2. Фера, не можеш нов 2. Че ако бия фера, що да не мога? Айде, давай. И трябва да биш по хантера. Аз хантера ще го изнеса за секунди, брат. Айде, пускам ти хилядно. Мене почва само така, почва го. Да, бе, Аз съм че тук е се хилно. Хубаво. Той бах те тъпя хантер, човек. Аз го взех. Да, ето избавя малко от мъките. Да, тя, ако беше бил по мен, щях да... Знам, ще ги бия. Го бим много това. Какво? Търсения. На премието й. Може ли? Може да. Иван не прави ли пак арени? Не. Трябваше аз ония път да го снимам, брат, като играхме срещу тях. Много бе ти е мял, бе. Къде ги пръстахме да го качим. Да го тагниш. Да го тагна. Ранк едно хантер в той. Да, О, давай нов 2 си, брат. Ули майко, какъв съм тъп! Ако ти трябва помощ, ме кажи. Трябва ли ти? Не. Ари бе да ти ебам майката и не му пял. Бати глупак. Ай сега искам това сам да го вземеш. Убили го ти, бе? Не съм го взел, аз не съм го бутал. Че ми се спръднах. Той трябваше да го кам. Добре. Следващия път съм аз. Не знам. Имаш бани срещу друиди, които другите не могат да ги тъпоят. Имаш пак и интеррупт, не е чак толкова с голямо, а пак... Те че... Скажа, че в Росмейче, брат, ти побъркан ли си? Дай по паладина. Давай по паладина. Ти са фака ли са или са правят на фак? Няма правим цеци. Костана е. Давай бъгъл, трябва флеши тук за... Мога, човек. Ти по кой биш, човек? Дъкато. Що? Казах ти. Не го прави сам фака не мога. То още му зареждал като на вани. Значи, хубавите айтеми са 20, нормалните, а пък Hero X са 22. Че да ми си един трънкет, бе, кал. Аз нямам точки, бе. Аз нямам 20, малко по-малко. Те трябва да ги вземеш в една. Дисциплин. 2 в 3, дай би то с хантера би им. Човек, не дей се силва те, бе, брат. Много са дразня, аз съм скатер шот. Те ще напръснат, брат. Стой, стана, ще лоскам много. Ти бах ти лоса му направи. И ще съм фейер, пусни треморто тем тука. Чакай малко да дойда ти, че съм сега. Фейер съм, брат. Те. Не, нямам просто да толкова съм. Пак. Фейервам. Да хексна? Добре. Не. Хексвам. Да, хексвай. Мисля ми той, брат. Ти побъркал ли си, бе? Че ми е мислено. Фейервам пак. Inspiration. Pain Suppression. Аз съм втори трап, фул. Да знаеш, няма тринката на мосве. Ай бе, за кого? Ей, те и бе, брат, защото ще има фейер после. Пусни тремор. Ей сега, секунда. Те пуснах. Хубаво. Тейба, мам, тейба. Ай, ще тейба в устата, тъп хантър ще. Добре, фейервам ги. Не. Фейервам. Silence. Фул фейер, брат. Тейба. Той има тринкет. Аз съм скатер, защото, брат, ще тринкетна. Добре. Браво. Кек, я написал ли го?
Аре, брат, за кой играеш, защото те и бъфнал